Ялмаз е известен изпълнител и изследовател на балканския фолклор. Също така е и чест гост на българската сцена. Търсена ли е провокацията и как певецът отговаря на нараneните патриотични чувства у българите? Да видим разказа му пред Мария Цънцарова. Здравейте, господин Ялмаз. Често гостувате в България. С каква цел са вашите посещения? Целта на моите посещения е любовта ми към България. Обичам и българите и турците, които живеят в България. И се радвам, че сега мога да изпратя моето уважение и обич към целия народ. Аз имам една прословута фраза. Отварям вратите на сърцето си като гаражна врата. Те са отворени и за вас. Вашите корени свързани ли с България? Корените ми наистина са от Балканите. В България имам много роднини, в Кърджалийско. Дъщеря ми се омъжи за един младеж от този край. Жена ми е от Добричкия регион. Но това, което ме свързва с България, са нашите народни песни. Аз имам телевизионно предаване всяка сряда и каня български изпълнители, за да се чуят българските песни и изпълнения. А кой ви покани да откриете предизборната кампания на ДПС в Исперих? Не бях поканен от Движението за права и свободи, нито от друга политическа формация. Имам много приятели в тази община. Народът там много ме обича. Често идвам на селски и народни веселия в този край. И все пак е странно, че един градски празник се оказва всъщност предизборно събитие. Не, в никакъв случай. Бях поканен на градско събиране в община Исперих, не по политическа линия. Преди 15-20 дни пак бях поканен в друга българска община – Ветово. А вие откъде знаете песента "При нас е за Райна княгиня, при вас за красивата Райме"? Преди 7-8 години бях в община Борино. Аз изследвам фолклора на Балканите, на румелийската музика и на турските песни. И там открих песента за Райме. В същото време обичам и българската музика. Много често, като изследовател и фолклорист, се натъквам на сходни мелодии. Така стана и с песента за Райна. Разбрах, че тя има същия ритъм и мелодия. В едната песен се говори за Райна, в другата за Райме. Може ли да ни кажете какво гласи текста за красивата Райме? Това е любовна песен. Става въпрос за един младеж, който обяснява любовта си към Райме. А знаете ли какво гласи българският текст на песента за Райна княгиня? Не, аз не знам български език. Не знам какво означава текстът. Не знам за какво се разказва в тази песен. Само чух мелодията и ми хареса. Но вие възпроизвеждате текста на български. Произнасяте българския текст. Аз не разбирам текстовете, аз ги наизустявам. Знам не само тази, а и други песни. Пея, например, Македонско девойче, Бяла роза. Ние имаме общи корени на Балканите и затова имаме общи мелодии. Ето, например, тази песен за домакинята. Аз не знам какво се пее в песента, но съм я наизустил. Същата тази мелодия откривам и в турска песен. А не е ли опасно така да се смесват текстове, чието значение не знаете? Ние сме извън тази опасност. Аз като музикант следя единствено ритъма и мелодиите. Сега обещавам да науча и смисъла на текста. Изпълнението ви на български и след това на турски се прие като провокация. Не съм съгласен. Нямах такова намерение. Гледам на песните като на средство да се интегрираме. Уважавам историята и съм против използването на песни за политически спекулации.
Казвате, че вече ще се постараете да разбирате текстовете, които изпълнявате на български език. А бихте ли се извинили на хората, които по някакъв начин са почувствали обида или провокация във вашето изпълнение, са открили? В никакъв случай това не го приемам като обида. Не съм искал да обидя никого. Не и провокация, не приемам и такова обвинение. Пях тази песен, защото я обичам. Има ли други мелодии, които сте открили и да се изпълняват песни по тях и в българските земи, и в Турция? Ще ви кажа нещо интересно. Същата тази песен за Рейме или за Райна я има и в репертуара на турското радио и телевизия. В архива е под номер 3763 със съвсем друго заглавие. В изследванията, които правя, се натъквам на много такива песни. Ето, например, песента, която на български се казва «Ясна месечина». Я има на още 15 езика. Може ли да ни обещаете, че няма да смесвате двата езика в тази песен за Райна или Рейме и да завършим с ваше изпълнение на някоя от тези, които могат да почнат на турски или на български и да завършат на други език, без да обидят никого? Обещавам от сега нататък да не смесвам Райна и Рейме. Благодаря ви и изказвам моето уважение към целия български народ. Аз съм човек, който много обича България. И сега ще ви спея още една песен, която знам. Makedonče